Здравейте, хора! Днес бяхме на рожден ден и ще ви покажа какво нарисуваха на брат ми на лицето му. Ето, вижте. Това е той. И какъв си ти? Капитан Америка. Да. И харесва ли ти така? Не. Предния път пак беше Капитан Америка, обаче го бяха нарисували по-различно. Тук на брадата нямаше нищо. Нали? А сега тук на брадата има нещо и вижте, между другото има мустак. Мустака му. И така. Оставете един лайк. Още какво да направят? Абонирайте се за канала. 900 лайка. Колко лайка да съберем? 999 000 лайка. Добре. А нас Чао! чао!